Мисля, че всички ще се съгласят с мен, че паркирането в София вече след обедните часове, особено пък след работно време, е просто ужасяващо. Няма никакви паркоместа свободни. Затова предлагам едно решение, конкретно за Младост 3 и 4, поне се намираме на границата на двата квартала. Продавам 35 броя паркоместа на 18 000 евро всяко във вътрешния двор на комплекс Ксения. Намираме се точно до улица Атанас Москов, блока е 425. Така че ако имате интерес да закупите своят инвестиционен имот, който в последствие да отдавате под наем за 100 евро месечно, или пък да си закупите паркомясто, което да ви улеснява ежедневно с това къде да паркирате и колко да обикаляте всяка вечер, просто ми се обадете на телефона в описанието под този пост. Продават се като топъл хляб. За последните 2 седмици сме продали над 10 паркоместа, така че продължавайте да звъните, продължавайте. Всеки ден съм тук, провеждам огледи, лепя бележки навсякъде по входчетата, така че звънките.